Моля за звук. Да. Здравейте, аз съм Васил и освен организатор на това събитие съм и човек, който постоянно търси начини да подобрява живота и работата си. Вярвам, че така намираме повече време за нещата, които истински обичаме. Искам да ви разкажа една история. За една млада дама, да наречем Симона, която също като мен търси начини да подобрява процесите и работата си всеки ден. Симона е млада, енергична, амбициозна, начетена, учила е в топ университети. Вярва, че няма организация, която да не може да бъде подобрена. Идва денят, в който Симона получава предложението, което е чакала цял живот. Тя ще оглави една голяма производствена компания с 50 годишни традиция. Симона е много развълнувана. Защо точно не я избират? Защото собствениците казват: търсим някой, който е енергичен, амбициозен и трябва да поведе промяната напред в нашата организация. Как протича първия ден? Прекрасно! Симона се запознава с хората, всички са много любезни, офисът е много модерен, атмосферата е отлична. Симона си казва: това е мястото за мен. Намерих точната компания. На втория ден Симона отива в производството. Там хората отново са много любезни, много мили. Среща се с Иван, производственият директор. Той гордо заявява, че от 30 години работи в компанията. Познава всички процеси отвън и отвътре. И ако някога е имало нещо за оптимизиране, Иван вече го е оптимизирал. Това, че хората не са особено мотивирани, това, че не са особено ангажирани, това, че пада производителността на компанията, се дължи на това, според Иван поне, на това, че като цяло кадрите са проблемни, и насърчава Симона да говори с отдел човешки ресурси от позицията си на изпълнителен директор, да направят нещо по въпроса. Материалът е лош, казва Иван. Трябва да го променим. Какво ще забелязва Симона? Материални инструменти са разпиляни навсякъде в производството. Няма логика в подредбата на машините. Хората работят без план. Не знаят изостават ли, избързват ли спрямо това, което трябва да произведат. Не знаят въобще това, което произвеждат, дали по някакъв начин и как допринася за резултатите на компанията. В администрацията нещата не изглеждат особено различно. Там всеки търси отчет, търси документ, търси папка. Всичко се преработва по няколко пъти. Пращат се хиляди мейли, водят се десетки безрезултатни срещи. А на въпроса на Симона: защо не го промените? Отговарят: винаги си е било така, пък не сме фалирали, нали? Няма как да стане. Няма как да стане. Колкото повече време прекарва Симона в организацията, толкова повече се сблъска с винаги си е било така, няма как да стане. А това, че компанията губи позицията си на пазарен лидер година след година, се обяснява с външни фактори. Това не зависи от нас, конкуренцията. Ние няма какво да направим. Какви са опциите за трупащата фрустрация Симона в този момент, от която обаче се очаква да поведе компанията напред? Вариант 1. Симона приема, че няма как да стане и си тръгва. Вариант 2. Симона приема, че няма как да стане и остава. Става част от отбора на Иван. И казва: то наистина няма какво да променим тук. Така си е добре. Има ли трети вариант? Има ли вариант, в който да променим културата, да подобрим процесите, да подобрим управленската среда, повишавайки резултатите на компанията? Да, има. И той се крие в Lean мисленето и практиките. Какво е Lean всъщност? Често ще чуете Lean като пример за нещо ми се получи добре. Отидох на работа, по пътя напазарувах, взех децата от училище, много съм Lean. Аз го чувам често това. Lean обаче не е просто да ти се получи добре. Lean не е и проект с начало и с край. Някой казва: въвеждахме Lean, свършихме го това. Lean не е и някаква програма, с която имаме за цел да намалим служителите в компанията. Lean не е и онова, дето японците там го правят и го разбират, ама то не е за нас. И това не е Lean.
В сърцето си лин мисленето се върти около постоянни подобрения. Изграждане на култура, където всички служители се поощряват да експериментират, да идентифицират проблемите, да правят малък прогрес ден след ден, да отделят целенасочено време, да бъдат по-добри ден след ден. Лин е една задълбочена философия, която има за цел да максимизира стойността, докато намалява загубите. Повтарям, загубите, а не разходите. Защото ако една компания се фокусира само върху разходите, то това дългосрочно рядко води до успех. Водещи трябва да бъдат клиентските нужди, конкретните клиентски нужди. И изпълнението трябва да се случва не с възможно най-малко ресурси, а с точно толкова, колкото е необходимо. Или както повеляват принципите на Just in Time, точно на време, правилната част или правилната информация в правилното време, на правилното място, в правилното количество и в правилното качество. Когато се изкъпиш, имаш нужда от голяма хавлия, за да се потушиш веднага след банята. Ако получиш 5 малки кърпи 3 часа по-късно, най-вероятно няма да има смисъл. Или, както казва оптимиста, чашата е наполовина пълна. Песимиста казва, чашата е наполовина празна. Какво казва ли мислещия човек? Казва, чашата е 2 пъти по-голяма, отколкото трябва да бъде. Защото имаме излишен капацитет. Ние плащаме за допълнителен капацитет на чашата. Пърк не го ползваме. Нали така? Казах, че трябва да ангажираме всички служители, за да бъдем успешни. Но как се ангажират всички служители? Необходима е трансформация. Тази толкова обичана от някой, толкова ненавиждана от други думи. Как да я постигнем тази трансформация? Какво е трансформация? В бизнес контекст или в нашия контекст можем да кажем, че трансформация е дълбока промяна, която помага на компаниите да достигнат до нови нива на ефективност и ефикасност, до техния свети граал. Защото ефикасността е светия граал на модерния бизнес. А Lean е пътеводната светлина по пътя към стандартизирани процеси с по-малко грешки и излишни стъпки. Моделът, за който искам да ви разкажа днес, се казва Lean Transformational Framework и е създаден от Джон Шук, един от авторите на най-сериозните и четени книги за Lean и един от най-големите експерти в света, когато става въпрос за Lean. Моделът се върти около 5 въпроса, 5 различни перспективи. Отговаряйки на тези 5 въпроса, Джон Шук казва, вашата компания ще тръгне успешно по пътя към Lean, по пътя към това да бъде успешна Lean организация. И започваме с първия въпрос. Водени от стойността. Храним ви като никой друг. Превозваме вашите товари като никой друг. Застраховаме ви като никой друг. Вашата уникална стойност. Коя е дългосрочната цел и къде се намираме спрямо нея днес? И ако се върнем към компанията на Симона, да кажем, че компанията на Симона иска да бъде пазарен лидер, може да бъде пазарен лидер. Въпросът е защо не са пазарен лидер днес. Дали проблемът е в продажби, не продаваме достатъчно, дали проблемът е в качеството, не ни е достатъчно високо качеството, може би не сме достатъчно иновативни, а може би не произвеждаме както трябва. Идентифицирайки нашата дългосрочна цел, задаваме въпрос номер 2. Как вършим работата? И тук бих добавил и как я подобряваме. Ако приемем, че производството е проблема, който ако го решим, ще достигнем до нашата дългосрочна цел. Познаваме ли добре процесите? Анализирахме ли ги достатъчно добре? Неясно ли сме какво правим? Проблемът в машините ли е, които спират често, ремонтите ли отнемат твърде дълго време, а може би трудът не е организиран както трябва и задачите на хората. Какъв е проблемът? Как вършим работата? И трябва след това да установим как да подобрим работата. Защото няма как да достигнем до дългосрочната си цел, ако разчитаме на това, че ще правим нещата така, както ги правим днес.
Ще чуете малко по-късно през деня за новите технологии. Толкова бързо се случва всичко, че практически, оставайки там, където сме, ние не можем никога да достигнем до дългосрочната цел. Трябва да намерим начин да разберем как вършим работата и как трябва да я подобрим, за да може утре да бъдем подготвени. И логично идва въпрос номер 3. Как развиваме способностите си? Или как развиваме способностите на хората в организацията? Имаме ли правилните умения? Искаме да променим работата, искаме да достигнем до ново ниво на ефикасност, но за целта трябва да имаме подготвени хора. И не просто някак си подготвени, а подготвени така, че те да могат оптимално да свършат работата, която се изисква от тях. Да развиваме способностите на хората. Какво включва това? Това включва да има стандартни процедури за всичко, да има стандартен онбординг, да има най-високо ниво на очакване от представянето на всеки процес, да има атестации, да има стандартна работа навсякъде и способностите да се развиват ден след ден. И логично стигаме до въпрос номер 4. Знаем коя е дългосрочната цел. Знаем как трябва да вършим работата. Знаем коя е работата, която трябва да свършим. И като казвам работа, включвам всичко, освен процесите. Те също са част от работата, но това е и цялото отношение на служителите към нея. И малко по-късно ще отговоря на последния много важен въпрос. И другото нещо е способностите. Способности е работа дългосрочна цел. За да ги обединим, трябва да има симбиоза между тях. Как да я постигнем? Каква управленска система и лидерско поведение са необходими? Дизайнът на управленската система и подходът на лидерите към работата, към хората и към дългосрочната цел. Те са ключовият фактор, който ще обедини тези 3 въпроса. Имаме ли система за представянето, която да следи всеки ден дали различните отдели са си свършили работата както трябва? Ако имало проблеми, идентифицирани ли са правилно, анализирани ли са, решени ли са, кой е отговорен? И на финала, последния, но не по важност въпрос. Какво е базовото мислене в компанията? Каква е културата? Какъв е менталитетът на служителите? Когато има проблем, вдигаме ли ръка или го замитаме под масата? Раздаваме ли се или се скатаваме? Гасим ли пожари? Намираме ли това за нормално? 1, 2, 3, 4, 5. Създавайки този пъзел от 5 въпроса, ние можем да поведем компанията напред и ще поведем компанията. Ключът към една успешна Lean трансформация. И днес говорих за компания от производството, но това важи за всички компании. Независимо от това дали в услугите произвеждаме банков кредит, застраховка, прическа, здраве или в IT ще произведем софтуерен код. Нещата не са различни. Какво се случва с компанията на Симона? Напуска ли или не напуска? Капитанът не напуска кораба. Нито пък се превръща в жертвата, която казва: щом съм капитан, ще потъна с кораба последна. Не. Симона може да поведе компанията към успех, ако приложи успешно 5 основни въпроса от Lean трансформационния модел на Шулк. Дали ще бъде лесно? Със сигурност не. Това не беше очаквано. Дали ще бъде лесно? Няма да бъде, защото всички служители трябва да бъдат ангажирани. Всеки един от вас трябва да бъде ангажиран. И успехът на една Lean трансформация се върти около участието на всички вас. И накрая искам да завърша с 3 положителни послания. Първо, не е вярно, че няма как да стане. Второ, от всички вас зависи да поведете промяната и вие можете. И трето,
Не е нужно да откриваме топлата вода, за да достигнем до светия грал на ефикасността. Модели като този на Джон Шук, трансформационния модел, са на една ръка разстояние. Използвайте ги. И на финала искам да завърша с един цитат, който аз лично много харесвам. Трудно превеждам на български език. По-лесно е да смениш мисленето си чрез правилното поведение, отколкото да се опитваш да смениш поведението си само мислейки за това. Благодаря ви за вниманието.